Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще ви покажа как може да превърнете WordPress в аудиоплеер. Този аудиоплеер ще може да възпроизвежда MP3, OGG и WAV файлове и различни радиостанции. Ще може да създавате плейлист с него и да управлявате cover art изображенията за всички парчета в тях. Останете с мен до края на този видеоурок, за да научите как може да постигнете всичко това. Не забравяйте да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube, по този начин ме стимулирате да качвам нови и безплатни бъдещи видеа и материали за вас, както и да развивам OptiBG като блог, където пиша по всякакви други теми. Благодаря ви предварително за подкрепата, а сега нека да видим кои са двете възможни приложения на WordPress като аудиоплеер. Първото от тях е съвсем логично като система. Дали тя ще бъде вътрешна за вашия дом или за вашата организация, зависи от вас. Предимството на това решение е, че качвате музика, която притежавате на локален сървър посредством WordPress, създавате плейлист и по този начин всички членове на вашия екип или на вашето семейство ще могат да заредят вътрешния WordPress сайт на устройството по техен избор и да слушат музиката безпроблемно. Плеерът ще бъде responsive, което означава, че може да бъде възпроизведен на всякакво устройство, стига да има подобаваща браузър функционалност. Разбира се, можете да добавите този аудиоплеер и към публичен уебсайт. По този начин ще можете да позволите на публичните посетители да възпроизвеждат музика. При това положение ще се нуждаете от надежден хостинг, защото натоварването може да бъде голямо. Но нека сега да обясня кое е по това положение, при което можете да поискате да направите именно това. Ако продавате музика, казано кратко и ясно. Плагинът, който ще демонстрирам, има възможност да предостави както download link за изтегляне на сампала, който ще пуснете за публичните посетители, така и buyable link, който ще води към избрана от вас e-commerce платформа. Дали ще е WooCommerce в WordPress или някаква друга система, външна или вътрешна, вие преценявате. Но важното е, че сампала, който ще бъде възпроизведен чрез плеера, ще може да бъде купен в крайна сметка като реално пълно парче и изтеглено безпроблемно от вашите посетители. И нека да видим всъщност кой е плагинът, който ще използваме. Неговото име е Audio Igniter. Както виждате в безплатната му версия, на която ние ще се спрем в момента, има множество функционалности, които ще ви бъдат от полза. Ако желаете, може да разгледате и про версията, но ние ще се спрем, както казах, на безплатната. Сега ще затворя този етап и в нашия тестови WordPress сайт плагинът вече е инсталиран и активиран. Това, което получавате, е ново подменю, което се казва Playlists. И в него може да управлявате всички плейлисти. За момента такива няма, съответно може да създадете в момента нов. Или от това подменю, или от бутона Add New Playlist. Първото нещо, което трябва да направите, е да добавите заглавие на плейлиста. И нека да направим точно това в момента. След като сте добавили заглавие за плейлиста, можете съвсем спокойно да започнете да добавяте парчета към него. Всяко едно ново парче става от бутона Add Track. Clear Playlist ще изчисти плейлиста, съвсем логично. За първия трак може да добавите аудиофайл или радиопоток. Ще кликнем на бутона Upload и аз вече съм качил два файла от безплатната аудиобиблиотека на YouTube. Ще избера ето тази MP3. Ще я добавя. Съответно виждате, че MP3-ката вече е добавена безпроблемно към плейлиста. Тук може да поставите Download URL, въпросния линк за закупуване, да напишете името на изпълнителя, ако желаете, и да докачите кавър изображение за това парче. В случая ще използвам едно от тези две изображения, които съм изтеглил от pexels.com. Те са с Creative Commons Zero лиценз, който позволява безпроблемното им публично и безплатно употреба. Линк към сайта ще има в описанието. В него може да откриете множество безплатни и качествени фотографии от различни автори. Съветвам ви, разбира се, винаги да проверявате лиценза преди да изтеглите дадено парче. Тоест преди да изтеглите дадена картинка от този сайт. С това ние на практика вече добавихме първия трак към плейлиста. Нека да добавим втория трак. Отново ще кликна на бутона Upload, ще избера другият MP3 файл, ще задам за него ето това кавър изображение
и повече няма да добавяме файлове. За момента приключихме. От тук отдолу можете да видите настройките за плейлиста. Както как всеки плейлист може да има свои собствени настройки. Ще можете да изберете дали плеера да бъде Full Player или Simple Player. Simple Player ще бъде с ограничени настройки и функционалност, затова нека да изберем Full Player за целите на този видео урок. След което можете да прилагате настройки свързани с листинга на траковете, силата на звука, по подразбиране 100, това е най-силният звук, можете да го редактирате от тук. Можете да бутнете как ще изглежда визуално плеера въз основа на ето тези две полета. Може да управлявате траковете, как се възпроизвеждат, какво се показва всеки трак. Може да управлявате повторяемостта на плейлиста и най-накрая да сложите Powered by Audio Igniter Link, за да покажете в крайна сметка кой е плагин, който използвате, ако желаете. След което трябва да копирате ето този шорткод и да го поставите на място във вашия WordPress сайт, където желаете плеера да бъде визуализиран. Преди да приключите, не забравяйте да кликнете на бутона публикуване, за да може този плейлист да стане публичен. След което ще създадем една нова страница и в нея просто ще поставим копирания шорткод. Ето това вече е налично. Сега ще дам преглед и това, което получаваме, е аудиоплеерът. Виждате го как изглежда. С неговите настройки по подразбиране. Съответно, сега мога да възпроизведа едно от тези две парчета, за да видите как точно звучат и какво може да правите посредством този плагин. И ето така, видяхте, че можете да сменяте песни, можете да променяте звука, да скипвате напред във времето. Също така, от този тогъл бутон може да скриете плейлиста, ако желаете. Въобще, получихте един страхотен плеер, който може да бъде пуснат на всяко едно устройство. И за да демонстрирам това, ще използвам клавишната комбинация на Ctrl-Shift-M в Firefox, която ще предизвика мобилен изглед. Както виждате, плеерът се напасна за този мобилен изглед, който в случая симулира ето телефона, който виждате горе. И това означава, че на този телефон плеерът съвсем спокойно ще може да работи. Преди да приключим с видео урока, искам да обърна внимание на следното. Авторите на плагина твърдят, че той е тестван с над 150 теми, което означава, че на практика не би трябвало да има тема, с която този плагин трябва да изглежда зле. За най-голямо съжаление, не знам дали аз изтеглих къста клечка, но с дефолтната тема 2020 на WordPress, този плагин беше с разместен дизайн. Бутона за плей не беше центриран, имаше и други визуални проблеми. Затова ви съветвам да проверите как ще изглежда на темата, която желаете да използвате, и ако случайно не пасва, най-добре сменете темата. Разбира се, това може да бъде безпроблемно, ако го ползвате като вътрешна аудиосистема. За публичен сайт може би няма да желаете да сменете тук така темата заради един плагин, но аз съм длъжен да обърна внимание на единствения за момента недостатък, който ми направи впечатление. И с това на практика този видео урок приключва, приятели. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините представени страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube или вградено в блога. Също така ви очакваме в Facebook групата за WordPress видео уроци, която съм създал. Линк към нея ще има в описанието на видео урока, ако го гледате в YouTube. В тази група си говорим не само за видео уроците на OptiBG, но и въобще за WordPress като CMS. Решаваме проблеми заедно и сме си от полза един на друг. Очакваме в тази група и до тогава ви пожелавам успех за вашите WordPress сайтове и до нови срещи, приятели!